И само че това трябваше да го махна. На мен слабост, всички канари слабост ми са червените птици. Всичките ги обичам, но червените ми са така първата любов от младите години, когато ги гледах. Нали, на всички канароди в България е известно, че канарите ги гледам от 1961 година. Излюбих до ден днешен непрестанно. В моя дом винаги е имало птици и то в големи количества и много породи. Но сега искам да се огранича с 10 породи, за да мога да наблегна на класиката и славената линия Орфей. През 2008 година искам да се представя на изложбата и с певчески канари. Това е немско бяло качулато. Това е пак черна мозайка, в която бяха шампиони златен медал през 2007 година. Това е червено-черна бакърин канар, който взима сребърен медал на националната изложба в Пазарджик. Това е бордер. 2007 година в февруари го купих от Истанбул на певческата изложба, когато бях. И от него изкарах много добро поколение. Това е къдрави канари, които си ги гледам от 1996 година и вече от 2000 година, 4 години поред, аз съм от Италия. Това е бордер, който до 2007 година съдия от Германия му даде златен медал. Въпреки че имаше по-едри птици, германец се спря на това пили и даде златен медал на него. Това е син на този бордер, който, тъй като стават вече много породи, искам да се огранича от някои и зато оставих само 2 мъжки глосера, които ще работят. Един е бял консор и другия е сиво и бяло корона. С тези 2 мъжки ще работя през 2008 година. Така съм се постарал да избера от най-добрите птици, тъй като имам претенции, че от дълги години съм водещ в породата глостери и мисля, че с тези птици през тази година се надявам да се представя достойно на националната изложба през ноември. Това е канар Изабелов, който също ще работя с него през тази година.
И тук имам липохромно бяла птица, която аз си ги харесвам белите канари и тази година мисля да работя с него. Okay. Това са глостерите и това ми е любимият цвят. Бело с сива качулка, може и по крилата да има равномерно, симетрично разпределени крилата. Е така в гръбна да го хванеш. Глостерите от 86-та година на националната изложба си купих един чешки и от тогава до ден днешен неизменно стоят в моя дом. И за мен са красиви птици. Вярно, че най-хубавите са зелените, оригинални английски канари, но аз си харесвам бело и сиво. На мен тия ми са по-симпатични и зато и си гледам тях. Това е сиви канар Корона, а това белото е консор, също глостер, който смятам, че глава тело отговаря на изискванията за стандарта на глостери. И през тази година се надявам да се представя с добри глостери, живот и здраве на националната изложба. И може да се турчу да